Днес 15 юли Петър Михтарски става на 60 години. Легендарният български футболист е играл за Пирин Благоевград, Левски и ЦСКА. В чужбина е играл за португалския Порто, испанския Майорка и германския Волфсбург. Той има 4 титли. Шампион на Португалия един път. Суперкупа на Португалия един път. Шампион на България един път. Купа на България един път. Михтарски е част от отбора на златните момчета на световното първенство през 1994 година. Там България завършва на 4-то място. Нападателят играе само в един матч. Влиза като резерва на мача Мексико-България.